Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево. Преди и около обяд над източна България ще има временни увеличения на облачността и на места там краткотрайно ще превали. Ще духа слаб в източните райони до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще са между 30 и 35 градуса. Над Черноморието ще е предимно слънчево. Над северното крайбрежие в часовете до към обяд е възможно да превали за кратко. Ще духа до умерен вятър. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. На планините денят ще започне с слънчево време. След обедните часове ще се появи купеста и купесто дъждовна облачност и на отделни места ще превали. Ще духа слаб до умерен вятър. По-значителни валежи, придружени от грамотевици, се очакват утре в централноевропейските страни. Над Западна Европа и Скандинавския полуостров също ще вали. Над по-голямата част от Източна Европа ще е предимно слънчево. Валежи, придружени от грамотевици, ще има на места в централните и северните райони на Европейска Русия. В следобедните часове над Балканите също се очакват временни увеличения на облачността и на места ще превали дъжд. Повече ще са валежите в западните райони на полуострова. У нас понеделник денят ще започне с слънчево време. Около и след обяд над Западна България ще се развива купесто дъждовна облачност и по-късно през деня там ще има краткотрайни валежи. Придружени от грамотевични бури очакват се и градушки. С усилване на вятъра в страната ще започне да нахлува хладен въздух. През нощта срещу вторник валежи и грамотевици ще има вече и в Централна и Североизточна България. Във вторник температурите в цялата страна ще се понижат, ще духа до умерен вятър, ще бъде по-често облачно. На места ще има валежи в отделни райони, интензивни и значителни по количество. В сряда интензивните валежи ще продължат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!